Господин Айдов, първо искам да ви благодарим за това, че вие сте първият ни гост в подкаста Team Sport. Знам, че сте рекордьор по мачове за Левски, но бихте ми разказали за вашия първи мач. Мач 67 година с Сливен. На Герена Янко Кирилов. И го познавате сигурно по момента. Кара 2 гола, 2-1 бих. Но, както и сега е Бет, тогава А група беше. Щом един отбор е в А група, значи трудни са мачове. Дори и на Мирел. Въпреки че сега сте били съперници на терена, имали ли сте приятелски взаимоотношения с някои от тях? Някакви други отношения да не тогава. Значи излеземе ли на терена, вече всеки се раздава за отбора, за който тренира и се състезава. Едва ли ги помните от ССК, на гости са ми идвали. Аз живеех на петте кешета. Като се пресичат големите петте кешета, Прага, Петран Хартими, Сковалев, Христовът и Гошо Денев, Димитър Якимов, Сашо Костов да го веднъж, Зафиров, още някой други. Мисля, че Паро Никодимов, Аспорух Никодимов. Че ние навънка си бяхме приятели, но като изкачи стълбите на Васил Левски, тогава се играеше само това. Кой беше най-трудният ви противник, срещу който сте играли? Трудни Стара Загора, Боре Киров, една десна крила. Аз не поддържам с тях връзки, но от ССК на моменти Цецрата нас десните крила, които играеха. В Варна беше от Черно море. Пламен почина. Той беше на Ненчо Христов Колездачев, той го знаят сигурно. Пламен Христов. Трудно беше. Той един месец преди това пееше на английски, отиваше по крайбрежието, ще ги скъсаме, не знам какво. Имаше моменти, които... Аз имам един случай с него, интересен. Почва матча на Юрий Гагарин, в този стадион го занемариха, само знам какво ще върна. Почва матч и вика, знаеш ли, вика, матча е уреден, фикс. Не знам кой е говорил с тебе и ти с кой, но аз не знам. И става така, че ние поведохме, те издръбниха един на един. И вика, аз нали ти казах, викам, чакай, още има 40 минути, второто по време 5 минути сме. И вкараха 15 минути накрая един гол. Вика, беше един такъв малко лошо момче. Вие какво мислите, бе, че морето е до колена ли? Какво се ще да играете с човек като Гунди, но какъв е бил на терена извън него? Той беше прекрасен човек, значи не само, значи си отишъл, изключително силен футболист. На мен националният отбор, само че бях на резервната скамейка и матча на Уембли, когато той вкара изравнителния гол. Страшен човек, хората навсякъде го разпознаваха, разкриваха, радваха му се, хвърляха се. Няма да забравя, че след една тренировка веднъж вика, много бих желал да мина по Витоша и да не ме познават 10-15 минути. Сега скачаха по раменете, автографии, целувки, истории. Със сигурност повечето хора ви питат за Гунди, какъв човек е бил, но аз ще ви помоля да ни разкажете за Никола Котков. Котков беше също. Просто поколението бяха тогава по-така. Без да виждам вашите родители, тогава много обръщат внимание на възпитанието на децата си. Независимо дали футбол играете, или просто в училище как се държите, и трябва, защото никой не е сигурен дали ще стане. Дано да станете всички футболисти. Но колко повече непрекъснато с костюм от връзката, аз даже обичам Кола да го казвам, Кола е поставя все си с костюм това, като че ли е предчувства тази катастрофа. Ако стане нещо, друг ще ми носи костюмите и вратовръзка. Така си отиде той дойде една година да играе, две или колко, за да може да отиде в време да го ведат да работи. Говорим за Министерството горе, да стане полицай да дава път.
И се случи това. Една от най-паметните победи на Левски е срещу Барселона с 5-4 на Йохан Кройф на 17 март 1976 година. Какво е чувството да играеш срещу каталунския тим и да победиш? Чувството е велико, защото после като минеш по Витоша, най-вече централна улица, факли, се палат и след мача стадиона го беше. Но още е, че нас като соцлагера, съдиите ни много така свираха срещу нас. Особено тези мачове, защото така беше едно време, подаръци получаваха. Първият мач срещу Барса на Камп Ноу е загубен с 0-4. Какво беше настроението ви в съблекалната при реванша? Да си говорим, че ги биеме, всички се правят, обаче най-лошият случай да не паднем с мога. Това беше много. Беше най-голямото предизвикателство във вашата кариера. Трудно е, но аз почти се бях отказал от футбола. А пък след 3 години станах футболист на годината. Спечелихме дубъл с Витлич в 70-та година. Рудолф Витлич от Чеха. Голям трудно за мен. Всичко прави стопка. Защото и на вас сигурно, когато само бягате и писа образа. Това е с всичките. Станах треньора в хронометър, бил съм и при Иван, Вълцов и при Чека, и при 15 треньора сигурно. Най-малесно хронометър да натиска и да отпъва. Кой е най-незабравимият ви мач с синята фанелка? Съвен не бях. Имах и... Сега не бях най-незабравим, защото тогава не станахме шампиони тази година, но както казваше един голям за Палянковец, се скара, вика, виж какво се притеснява. Това резултат се помни с години и е повече от станеш републикански шампион. Преди малко споменахте, че сте искали да се откажете от футбола. А как сте го преодоляли това? Това ми се обади треньора този Промянов и отидох там. Помощник беше Тодор Конов. Бакеше ме викаха. Какво значи бакеше ме? Пряко. Това почина си, Крум почина. Значи винаги с много и тренировки аз ги правих. Там дали играл футбол Тодор Конов, обаче викаме на тренировката, другите мачове си правят вече. И рита топката така, без да иска ли, не може ли настрани нека и аз се скъсвах в гонене, но това помага. Връщайки се към темата за великите мачове в Европа на Левски, какво чувство да играе срещу велики италиански тим Милан? В София завършим 1-1, но за жалост реванша загубен с 3-0. Ние паднахме и падна един. Играеше Тони Милков, той почина катастрофира. После този го взеха. Милан бяха един от силните отбори, както и Реал Мадрид. Барселона не знам къде бяха. Не честичка ги подкрепили. Бяха много силен отбор Милан. Той Гундов вкара гол, а Тони Милков вкара при... Както един завършиха след това вече. След 70-та година. Защото по катастрофира смени го на един матч. Какви според вас са най-големите промени в българския футбол от вашето време до сега? Мен пуснаха много чужди играчи. Чужди играчи. Сега, който е взел, взима 10% пример. Сега аз не искам имена да споменавам. Кой си? И не може да го остави на резервната скамейка, защото ще кажат публиката. Какъв съвет бихте дали на момчетата, които сега тренират футбол и искат да станат футболисти? Сега да са постоянни и изоставят доста неща, защото не може след ти да си ходиш по дискотеки, къде си,
дайте ме, не знам кой. Съвет е да натягаме здраво. Бори се за един пост. Аз играх полузащитник. Първо почнах и дясно криво, и централен съм играл в финишите. Съвет е борба до край. Няма никой не те. Ако в началото те бутат, нещо там те подпират, още като малко като имаш. Аз не съм, защото някой взимат и пари в треньори. Но ние сме 4 брати и не бяхме заможник семейство. Баща ми ходеше да събира пари от духовата да се нахраним. Така че не можеше да отдели пари, да ти да му кажа на треньора, ето ти тук да не пускаш да играе. Имаше и такива треньори. Аз след като се отказах на Герани, не искам да казвам имена, живи и здрави да сте. Във вашата кариера със сигурност има забавни моменти. Бихте ли споделили някой от тях? Не, че се ожених по-късно. Този смеш. Следур. Аз се ожених на 36 години. И сега двете ми дъщери в едната в Канада, другата в Лас Вегас. Те се уредиха, обаче жена ми отива да гледа група ми на 2 май преди 7 години. И всичко избяга. Сега съм малко само. Правим сега. Късно се ожених, как се свикна сега. Така е, живота учи. Това чудесен финал беше толкова интересен разговор. Още днес искаме да ви благодарим за това, че вие участвахте в първия ви клип на подкаста. И ще направим всичко възможно отново български тимове да побеждават бас. Вие да сте първите, дай да ви. Това е 74 март, 71. Не, аз 70-та стигна. Ето. Скичиш на грамота. И ми е младежки отбор на Левски. Станахме републикански. Това са все стари кадри тук, тези журналисти. Аз и листчета съм наставял, ето. Тук има една карикатура, но дали ще останеш това преди месец.